Здравейте, пичуе, аз съм Фарнген Вирус и днес ще играем на третия епизод на нашия сървайл. Ето го Марка е отново. Да умре. Посмей само, че правя, брата. От колко време правиш от един ден ли я правиш? Ето го това направи. Значи. Да, правиш от един ден. Дайте колко експлодира нещо. Ето ще направим някои стая, искаш ли? Чуя малко. Няма ли някой стрелян му за това? Еми ето тук някой стрелян скелет с капа му отстрелва отгоре. Чей копата... Ето е спа. Още съм 27 лева. Още. Ще че да биш. Ах, през тога да се съм лъжа. Те 6 трябва някак да го зарежда. Мале, голямото копане на къщата стари жени. Мама, извод. Чакай, баш. Гледай как се къртим. Гледай как, о, шит! Покажи! Така ли за къртя? Да, ти ма забучи, ти ма цапна в крипера, да. Естествено, като ма цапаш към крипера. Не ми обирай стрелите. Гледай как се къртят с крипа. Като някой про. Стрелите са за мен. И сега сме на хард тук. То стоите на разпитавата. Тебе това сте. Там тук на пози да не се взрива пак някакви крипа да издигне къща да го захапа. О, има крипа отгоре. Чай, ще го... О, има зомби виджер. Ще го довлека. Зомби атака. Има е крипър! What the fuck? Човек! Пак ли играм на къща е? Ооо, много зле. Да, ще го правя пак. И че идва и още един вътре има. Ааа... Авай! Уби го е! Не мога, чакай. Бягай! С лъка. Че малко. Той се селите. Дълго. Ох! Глей. Майко... О, пиле имат кое. Честно ли е? Отново. Нищо, поне ми свърши работата на половината. Оставам другия сундук. Поне ми свърши човек работата на половината. Е, виж тук, аз как да го разровя. Thank you, Крипо. Така, ако не... Окей, свърши ми работата от вас, пича. И аз тук се мъчих да купая. Ще прехвърля някои неща от един до другия сундук. Точно един крипър ми трябваше, той ми свърши работата. Где? Че супер, бе. Аз да бъдам малко. Остава. Ето, трябва да се направим прозорец, тук да се защитим къща. Добре. Те прехвърлят някои неща в другия чест. Добре. Браво. А, ето, тук ще направя. Гата. Трябва да се направим там, стоби. О, друг крипър. Аз го бия с крипър. О, тук е мама, минутка. Ще оставя да гръмне, чек, ще го оставя да гръмне. Контролирано. Ще ти трябва тук да го разкарам. Той крипър е най-къв гръм и ми помага. Аз към азомите не ми помага, да? Да, ли те? Ох, станах на половина живот. Че, че, о, колко крипър има отпреде. Един скапан скелет. Отявам с лъка. Оставям ги с гръмът. Ако? А то съм го сея, то съм го сега отпредите, това ме домърши. Домърши прилата, а? А, чакаш. О май гад. О май гад, тук то спя се детонам. Чек гърмял в пипа. О май га, ооо, какво е пълно някакво. Толкова само крипъра. Изстрели ме. Аз към много гърмя тези крипъри, да им махна експозите. Ох, на мен ще ми е такова. Меча ми трябва да се го поправя. До път ти е напресено? Да, да.
Добре. Ето спизач ще бъде по-кратък, може да. Още такова 20 минути да по-добре. Предишно. Остатък не. Ще направим ново укрепление. Вършки не малко. Да ви ги тук претъща. Да ме да ги. Ой, тук е нашата къщичка. Така. Нашата къщичка така е. Направих си меча да ям ця. Ето ни е базичка, която ще го обедини, ще стане нещо като стая друга. Ето. Отгоре с столбите. Ето, о май гад, мислих, че е някакво зомби. Добре, така. Има е зомби! What the fuck? Е, поне ма спал нагоре. И поне си напълен живот на... Една на храна, да. Паяк. О, паяк. Добре. Ай, тук пише не... О! Коскача този. Падна. Чек. Може достатъчно факли, тук че сега ще вземем да се спалват. Къде са факлите? В някои че... Ето торче, да, четири. Добре, имам торче, имам торче. Четка за зароя. Да не дойдат тук, да вземат да спалват. Сега ще вземе да влезе някой. Ти криперът се убива ли лесно е? Да, лесно се убиват. Няма нужда да бягаш да. Трудно не мислиш, че се убиват. Няма като гледам тебе как се мъчиш. Да, да. Аз като затворя... О, горе. Да, запиши ме. Само да съм ще за малко. И да, примерно ще се направим, бе. А ти зомби се пробвам, айде ще се предат. А не. Да се пробвам. Идва Ендърмен, който е взел кактус. Те са плъви, бе, как са... Оф. Най-гад, аз се ставам тук с чук чест. Бягай. Тук тебе ли е този Ендърмен? Вече не е до мене. Раз. Ма гледаш, чупи ме с лака, докато стрелям. Добре, правят двойнетажни честове. Те са двама ендърмени. Двама ендърмени, да. Точно двама ендърмени. А че те правят с сезоните? Вие ги стрелите, че тя не бъде шкода, че тя ще пакате. Двама ендърмени са толкова. Един го убих. Зомби! Едно зомби! Едно зомби! Ай, я са. Умре, е. Как му вижда. Като кая ако бима, е. Паднах заради те. О, то се едра мене с кактуса. Да. Крипър. Ти всички вземат кактуса, е. Не би ми е мисли. Агат. Не знам, защото ми харесва да се бъдат. Будим. Харесва им да се бъдат, бе. Аре, той поводя ли? Телеподява се постоянно без спира. Да, то се моя... То... Да, не можеш да го цепиш, нали? Телепортира се постоянно с някакъв... Оооо, целият го нещо. Ма не губи. Да, и сега ще бъдат. Я мъдка дуалата. Он е с както се моя, он е с както се моя. Всички са с както се да знаеш. The fuck? Уби ли го? Не, не, не. Добре, тук ще ни е на нашата базичка. Ела тук да помогнеш, ти можеш да копаш пясък. Мога да копам пясък, ама... Чакай се, трябва да стане неща в чест. Запри още две лопати, да напри още две лопати. Да изкопаме. Кога да оставя, той... Не, не знам. Да,
Да, е даже едното тя не си да го забият. Тихо. Той е две опати искаш. Да. Повечките са в другия. Нали едната за тебе да попаеш, че? Това за мен. Прикалил се съм доста. Да, е. Ай, слушай. Не знаш ли? Кой? Не знаеш как се крафти лопата? Ето я направих ги. Просто идвам, трябваш да взема нещата от другия стан, да го се премерствам. А, да. То остане да не знам. Не, да, да правя златна, дай. Дай ми тази, аз ще направя една златна да пълна. Се щупи веднага. Да, направо се така, окей. Къде е златна? Аз стоям да тъкса храна. Къде е златна, че? Някой от съндъците. О, кошка. Някой от съндъците. О, кошка. Чудесно. Омага. Ще ти пича майра. Дай го бата. Трябва две опати да го правим просто така, така да не се ще ставам дебо. Опа, две опати. Гладни. Нали уж много бързо попадам да го правим сега. Да, копат се. Бързо, да. Не се наред. Нали, достатъчно. Изведнага ми свърши. Опа, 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 опа. Кошките свършиха, идвам. Кошките свършиха, идвам. О, не. Немам. Може да умра до глада кога. Телепортираш, ще телепортирам. Я не телепортирам. С 13 кокошки. 13 кокошки. Е, де ги носиш тези кокошки? 13-те. Я направи ми една кирка. Оф, се трябва правя нова печка. Аз имам ротен флеш, правя на зон. Дай, дай направя втора печка, дай тук. Къде? Дай, тук ще, е, тук ще се рути, дай. Най-горе ли? Дай, то в чест. Ще се рути. Аре, бързо, правя мяло за печка. Нямам какво оставам. А, добре, ето вече имам. Дай, ще направя. Тук ще направя... О, май да, това ще направим печката. Ще направя нови две. Боже. Ето тук. И ето тук. И пак ще те дай след, тук ще ги сложа. Да е светло. Ще да не идва някой и че да нахлътва. Да, да се направя... О, май да, кремето. Дай ще обърна тук в едната страна да са дървените материали. Ето тук са дървените материали. Ще ги складираш? Да. Складирай ги как са на креатив инвентара. Да, да. Ето тук е така, добре. О, злато, то, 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 то. Кажи в кое коса, че да знам да ядам. Е така, еми виж, ето горе се виждате. А че, за кого слагаш природите, слагаш някакви... Се ти е работа. Кот не ме трябва. Да знаеш, че този път вече ще не свършва. Той. Добре. Аз слагам... Благодаря. Добре. Супер. Ще ти дъркай в бата на мен. Аз тук почвам да ми остава. Аз ще събера малко дърво. Добре, малко дърво. Малко дърво. Да.
се направи стопите. Аз ще потъмя един кола. Трябва да ти много пшеница, пък ни да се нямам, в момента нямаме нищо. Нямаме ферма, долу не сте направи ферма. Като умреш, ще потъмя нов. Трябва ни пшеница просто за да го опитомиш, ти трябва пшеница въобще. Не знаш. Ти ми кажеш като мре, смешно да. Но ти трябва пшеница, а? Да. Е, пшеница е да ги потмяваш, те са потмяваш за пшеница. Се потмяваш пшеница, ами с десния бутон на... Да, на пшеница. С десния бутон на празен инвентар. Май гад, и с кой ще ги опитваш по-точно в пътаната ли? Кой ще им даваш? Добре, ще видим се. Господи, зато се отръща големите археологически разкоп. Наистина. Би трябва така да се казва, нали? Ами да. Поне аз разкопавам, ти тъй не тази знам какво правиш. Аз се загубил. О, кошка. Загубила ти като пътежите ми. Не, само се посмотрим. Той преди една добра работа се върши. Така сега. Не, те са логически. Чай да се. Да, това е едно се отдувало. Пътвам да се чувствам ръква. Добре. Ето, да продължа. Сенстон. Нашата сграда. Добре, така. Омайгад. Нали? Как се правиш с седло, бе? Ще се прави. Той не се правиш. Кво? Той не се правиш, то се намираше. О, да. Откъде е някаква зала? Горе-долу добре стана. Горе-долу. Телескопите са добре. Би го приел. Там си имам. Обича се там вън. Добре. Момент съм. Едва на сам. Ей, тук че сам да сложа търча, че ще се ще даде. Се изненадаш? Не знам, да, ще се спавам някъде зад гърба ми. Как ще разцепи планата къща и всичко стана. Когато посветя. Добре, да осветя, че сега ще се спавам отново. Ето така за сега. Горе-долу добре. Горе-долу е добре. Ще го приемеш. Да.
Той да ям. Пубертален. Да ям. Да ям. И тръгвам на бой. Мале колкото. Да, сложих, че сега ще да поем риско. Добре, така, добре. Много риско не ще да поема. Примерът е тук да я обзаведем. Имам си на вълна. О, дай да направя малко динами, да виж колко много... Майко, виж колко много да ставим. Дай да направим динами, да. Направя. Аз трепя зомбите около пирамидата. Така се правиш сега, значи така. Така и така. Така. И така. Така, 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 така. О, динамит. Имаме динамит. Още 6. Не, че не трябва много да има. Да, не, виж, вече имаме 15 тенти. Прекъсвай сега. Да вече може да се правим. Много не достатъчно ера. Има лука... О, той се стопши. Сега сега ера. Малко. Да, не ми дари се меко. Отия на бой. Я тук... Искал да ти добре всичко. Сам стона тук съм. О, ендермени. Ендермени. Два. Дружки. Мъжки. Дружки. Аз ще си мъжки. Добре. Разкопите вече ми минаха. Умрах. Идем. Виха ли те? Виж, ела тук, ела тук, ела тук, ще се направиш арма. Е, но добре. А? Разкопите на тем да разкопавам. Ето ти не си трябва да сложа само, ще гръм всичко. Какво наказват за това? Татко, в къщата да се направиш арма. Оу, някой ма цепна. Ендър ме едни два. Дари го бъл. Къде ти е този? Някъде. Така... Аз съм стреснах някакъв. Гел, как се почитава. Ой, го е, то си взел град бъл, бе. Аз тям на бой и да търся, може би, вилеч. Откъм, някакъв е саваната. 1.7 савана. Ти къв флаг мога ли си направи? Да. Къв? Айрон. То някакъв друг ледър няма. Майко, аз тръгам да бе скелета с ръка. Бърка са. Трябва да си направи един въпиш колко много с тос ивчо. Колко много... 10 час. Колко много врежи намерихме. Айрон. Айрон, ами най-много. Така, цък. Але, аз тук... Той направих се бърната. Да имам да търся вилич или нещо. Да намерям само лава. И ако намеря втора пирамида, тук е изравнено. Само лава има. Улища. О, две вещите. Внимавай, че миналия път от... Това път може да не му бъде. Ой, дете си приготвиха да ме цепят. Та дойде ли да стоят към? Опожен, пошенка. О, те самите дете... О, резка имам. О, някакъв скелет дойде в пирамидата и да ме цепят. Крипър, и зомбите. Бом, някакво. Крипър изгръмна и уби всички зомбите. Дете. Крипър някакъв гърме. И ги изтрепа всичките. О, имам инстант хелт пошен. О, крипър. Имам инстант хелт пошен. И редстоун. Може да се изпия, а? Так? Ти се... Тя ще бия малко зомбите, да.
за вежа. Тяхната храна, че е много вкусна. Добре, добре, ето. Ние сега сме в дезерта. И това, тя ще се превърне тук в припърте. И да, това ще бъде по края на епизода. Добре, това ще бъде краят на третия епизод. Гледайте ни, можете. И да, сега ще скоча. И тук. Запазва отварката. Това ме убият. Може да бияте и затане. Май гад на напълни живота. Да. Ага. Благодаря, че ще гледате. Може би. Може би сте гледали. Обаче, не го знам. Ако гледате, чукнете лайк бутона или subscribe. Или двете. Или ако въобще има някой който да гледа, може да го направи. Добре, това беше всичко от нас. Чао. Ай, кажи им чао. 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 О, чаевите малко. Още не съм да спря, бе. Почти станах 30 лева. Трябва да стана 30 лева и тогава ще спра. Хора, искате ли да продължа? Вероятно, знам, не ви чувам мнението. Значи искате. Хора, ако замълчите, значи искате да продължа. Искам. Не замълчахте. Добре. Добре, това беше всичко от нас за днес. Трети епизод. И да. Чао.